Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Турция продължава да е една от загадките в съвременната система на международните отношения. Президентът Ердоган и външният министър Чавушоглу убедено твърдят, че страната е лоялен член на НАТО и те не възнамеряват да променят това. В същото време обаче турското правителство закупи руските системи за противовъздушна отбрана С-400 и отвори вратата за евентуално закупуване на изтребители от Русия. Във вътрешно-политически план Турция не изглежда особено променена след местните избори от тази пролет, въпреки очакването, че загубата в Истанбул поне частично ще разклати властта на Ердоган. Днес гост в студиото е Тайфур Хюсинов, журналист от сайта obzornews.bg. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на Тайфур Хюсинов. Добър вечер. Колега Хюсинов, винаги в студиото, когато гостувате, обикновено към края говорим за задържаните журналисти и колеги в Турция. Един системен вече проблем за турската вътрешно-политическа действителност. Сега обаче ще започнем с тази тема. Именно защото миналата седмица, ако се не лъжа, 5 турски журналисти, които бяха арестувани, вече са на свобода. Знак за какво е това? Разбира се, така една новина за освобождение на колеги журналисти от затворите от турските затвори е добре дошла и във всяко отношение е положителен знак, но само за тях и за техните семейства. А в общ план, както и вие в началото посочихте, че това е системен проблем. Да. На Турция системен проблем на режима на Ердоган, който все още продължава да се изгражда. Защото свободата на словото и колегите, опозиционните журналисти и опозиционните медии са трън в очите на Ердоган. Защото именно те разобличават новия режим, който се изгражда през последните няколко години. На този етап, поне според управляващите, се изгражда успешно. Но въпреки тази добра новина относно освобождането на колегите журналисти от вестник Джумхурият, проблема с свободата на словото, проблема с задържаните журналисти продължава. Турция е най-големия, за съжаление го казвам, за пореден път е най-големия затвор за журналисти в света. Нещо, което се случи в кавички благодарение на турския президент Ердоган. Така че поне на този етап аз не виждам някакво развитие по отношение на свободата на словото в Турция. Проблеми винаги е имало и преди Турция не е била така на преден план относно свободата на словото, относно журналистите и журналистическата професия, но особено през последните години, няколко години преди опита за преврат и най-вече след опита за преврат, проблема доста се разрасна. И вече е така, както и вие много правилно посочихте, системен проблем. При условие, че преди 15 юни опита за преврат, задържаните журналисти в турските затвори на брой са били 31. В момента са към 200. Точната бройка не може да се определи, защото според различните организации, такива колумнисти, професори в определени университети, е въпрос дали те се спадат към академичната общност или те са журналисти, но аз съм повече склонен да ги смятам за журналисти в това си качество, защото те бяха вкарани в затвора именно заради статиите, които изписват в един или друг вестник. Добре, конкретно освобождаването на тези петима журналисти, каква е идеята на това освобождаване според вас? Какво иска да покаже властта с него? Иска да покаже нещо вътре в Турция или по-скоро на международната общност? Надали. На този етап, според моите наблюдения, управляващи нямат такава идея да покажат каквото и да е било. Защото те много ясно подчертават, че въпросните журналисти, не само освободените, всички, които са вкарани в затвор, не са журналисти. Да. Те, според турските управляващи, те са терористи. Така че те нямат такива скрупули да показват или да доказват каквото и да е било. Трябва да се има предвид в Турция, след опита за преврат, онези мащаби, които започнаха още първите дни след неуспешния опит за преврат, продължават с пълна сила.
Има една цикличност, когато едни задържани, вкарани в затвора с каквото и да е било обвинение, биват освободени, както и при журналистите, на тяхно място, за съжаление, биват вкарани други. Да. Така че просто те са си изкарали това, което трябва да изкарат в затвора, защото режима, самия режим гледа много, много така съмнително към журналистите. Добре, те вече след като са на свобода, вие какво очаквате от тях? Те ще се върнат ли към журналистическата професия? Ще продължат ли да работят така, както са работили преди да бъдат арестувани? Надявам се да продължат да работят в тази насока, но не трябва да се забравя положението, в което се намира самата Турция. Да. Защото немалък брой журналисти, които са работили в все още обявените за опозиционни в Турция, които не са закрити, фиксирам вестник Джумхуриет, Бюнгюн и други представени за опозиционни вестник Сюжджу, определена част от колегите вече са се насочили да пишат, като част от тях са напуснали Турция, пишат в сайтове, които са се основали извън териториите на Турция, най-вече в Западна Европа. Така че те, ако останат в своите медии, все още ако имат някакви трудово взаимно правоотношения, ще се наложи да спазват тази правителствена линия, която се прокарва и при така наречените опозиционни медии в страната. Също съвсем тук наскоро, може би беше миналата седмица, имаше още едно събитие, пак свързано с арест, с отнемане на свобода на една дама, която е лидер на опозиционната партия в Истанбул, която активно работеше в полза на спечелилия на пролет, при това след повторни избори в Истанбул, кандидат от опозицията. Сега аз честно да ви кажа, не се сещам за името на тази дама. Вие да, със сигурност го знаете. Нека да коментираме и този казус, колега Хюсеинов. Беше доста интересно, имаше колеги, имаше и политически анализатори, които разсъждаваха по въпроса ще има ли някакъв тип репресии срещу новата власт в Истанбул. Ареста на тая дама, в този дух ли го възприемате? Само че да уточним, тя все още не е арестувана, получи наказание от 9 години и 8 месеца, ако не ме лъжи паметта. Станото в Турция е, че понякога... Но все още тя не е арестувана на свобода. Слава Богу, е на свобода на този етап и се надяваме да не се случи най-лошото с нея. Но нека си припомним случая Джанан Кафтанджоглу. Тя е човека, който стои, автор на победата на Екрем Имамоглу, кандидата на опозицията, спечелил изборите за кмет на Истанбул. И то не един път, цели два пъти в рамките на няколко месеца така успяха да покажат истинското лице на опозицията в Турция. Да. Защото такова лице, за съжаление, на този етап липсва. Успяха да мобилизират опозиционно настроените граждани в Турция. Успяха да мобилизират и унази част от привържениците на Ердоган, които не са доволни от неговото управление, които все по-ясно започват да изразяват мнение спрямо режима на Ердоган. И показаха, че когато опозицията истински успее да се обедини, успеха е на лице, успеха е в кръг повързана, така е казано. Но Джанан Кафтанджоглу направи това, което може би прекрачи червената граница, която не трябваше да прекрачи според управляващите. И в момента е наказана за няколко твита, поствания в социалната мрежа Twitter преди около 5 години. Много добре си... Става дума за постове, които са от преди 5 години. Преди 5 години, след протестите на Панка Гези през 2013, нека да сме точни. Повече от 5 с други дами. Малко повече от 5, където тя посочва, че Ердоган използва твърда сила, за да смажи протестите на Панка Гези. В тази насока са нейните постове в Twitter.
И тя бива наказана точно за тези въпросни туитове, които реално погледнато, ако изключим един от тях, са съвсем безобидни. Това е реакция на всеки опозиционно настроен човек във всяка държава. Но тя е наказана за това, че е успяла да бъде автора на победата, може би до някъде неочаквана за Ердоган, на местните избори за кмет на Истанбул. Сега аз, имайки преди това, което казвате, тук виждам два възможни вектора, по които могат да бъдат водени разсъжденията, свързани с така присъдата на тази госпожа. Единият е, ако Ердоган и неговото обкръжение разглеждат като много силен стратег и се опасяват, че може да развие стратегия, която да доведе до тяхното падане от власт на национално ниво. И другия вектор, господин Хюсеинов, е свързан с това, че ако се извърши репресия директно срещу Екрем Имамоглу, това би било много, много видимо, много крайно действие. По-меко действие отново срещу него, макар и индиректно, би било така да се удари именно ключов член на неговия екип. Наказанието спрямо Кафтанджоглу, което беше нанесено от страна на управляващите, е повече според мен така сигнал към онези отцепници, визирам Али Бабаджан и Ахмед Давутоглу, бившия министър-председател, съветник, външен министър в кабинета нееднократно на президента Ердоган, които имат идеята да създадат нови партии, според повечето социологически проучвания, с които биха имали сериозен успех и биха отклъснали немалка част от гласовете на управляващите. Да. Така че това е показателно спрямо онези отцепници в кавички от управляващите, които имат намерение да откъснат сериозен потенциал от страна на привържениците на Ердоган. Защото виждаме какво последствие може да сполети всеки, който би дръзнал да се противопостави на Ердоган. Добре, но ето, на пръв поглед, наистина, аз го отбелязах и в самото начало на предаването в моя анонс, не изглежда да са настъпили някакви промени в Турция след местните избори от пролетта, но ако разсъжденията бъдат задълбочени, както го правим ние с вас в момента, господин Хюсеинов, така ли е всъщност, тъй като самия факт, че и вие потвърждавате това, което се среща и в немалко медии вече, че партията на Ердоган наистина е застрашена от разцепление, това означава, че все пак някакви промени са в процес във вътрешната политика в Турция. Със сигурност промени ще настъпят, но друг е въпросът каква е ролята на опозицията. Да. Защото на този етап се правят най-различни анализи, насочени най-вече в бъдещи коалиции. Какви бъдещи коалиции във вътрешно-политически план биха могли да бъдат съставени, като партии, освен коалиционния партньор на Ердоган, националистическото движение на Девлет Бахчели. На този етап се прокарват идеи, че е възможно и другата националистическа партия, отцепила се от въпросната на Девлет Бахчели и партия на Мирал Акшенер, да бъде част от бъдеща коалиция, която да е един вид коалиция за спасение на Турция. Точно това е показателно самото състояние на опозиционните партии в страната. Опозиционните партии критикуват Ердоган, но критикуват лично турския президент. Да. На този етап не се критикува самата система, която е изградена. Говорим за нов режим, президентска република от турски тип, както самият Ердоган преди да бъде съставен самия режим, нееднократно посочваше. Така че техните критики не са насочени към самия режим, а най-вече към личността на Ердоган. Прокарва се идеи, че е възможно самия режим да продължи от тук нататък, както се изгражда на този етап. Но при различни коалиции, бъдещи коалиции, към която коалиция, управляваща коалиция, да бъдат привлечени и други опозиционни партии. Сега обаче това доколко наистина е реално, тъй като ако под въздействието на така социален натиск
под какъвто всъщност партията на Ердоган загуби изборите не само в Истанбул, но също така и в Анкара, също така и в други големи градове, мисля поне 5-6 в Турция. Доколко в случай, че се стигне в един бъдещ момент до свалянето на самия Ердоган от власт, този модел на управление Република от турски тип, както вие казвате, може действително да се запази без него, тъй като все пак той го олицетворява, той го е създал и на мен ми струва все пак, че до голяма степен критиката по отношение на личността на Ердоган трябва да се възприема и като критика на създания от него модел. Разбира се, че критиката и към личността на Ердоган, и към самия режим трябва да бъде насочен именно в тази посока. Но проблема при изграждането на въпросния режим на Ердоган се състои най-вече в опозиционните партии. Онези партии, които при най-малкото, меко казано, обединение успяха да покажат истинското лице на опозиционно настроените хора в Турция, да. В това, че успяха да спечелят кметската надпревара в Истанбул, мегаполиса Истанбул, в столицата Анкара, във всички големи градове, да, на Турция. Но това обединение, за съжаление, сред опозиционните партии не може да се наблюдава на национални избори. За момента поне не се вижда. За момента не се вижда, няма индикации поне да се случи на този етап. Но разбира се, за бъдещи евентуални парламентарни и президентски, защото те трябва да бъдат според новата конституция 2-1, избори на този етап не се говори, въпреки че се прокарва идеята, че до 2023 година, когато реално Ердоган трябва да е на власт, да е президент, тогава му приключва мандата, се прокарва идеята, че е невъзможно турският президент да изкара пълен мандат, което ще рече предсрочни избори, но самата реакция на опозицията е много слаба. Много слаба, повече се водят по политиката, която прокарва Ердоган, не успяват на този етап да обединят, да прокарват нови идеи, да прокарват нови стратегии. Казвате, на практика на този етап опозицията не показва способността да формира и предложи на избирателите своя политика. И именно да покажат онова обединение, което успяха да направят в Истанбул. Защото освен Народно-републиканската партия на Кемал Кылычдароглу, кемалистската партия, от една страна националистическото движение, националната партия на Мерал Акшенер, а от друга страна прокюркската партия на Селахатин Демирташ. Добре, нека сега направим кратко прекъсване. Веднага след него ще се върнем в студиото и продължаваме разговор с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговора в студиото с журналиста Тайфур Хюсеинов. Втората част на предаването, господин Хюсеинов, ще поговорим малко повече за външната политика, която Турция и по-конкретно управляващи в лицето на Ердоган в момента провеждат. Не можем да не започнем от закупените вече руски ракети С-400. До април, поне така обяви президента Ердоган, 2020 година, те ще бъдат изцяло инсталирани и ще започнат да функционират. Имаше един опит, сякаш от Съединените щати, да убедят Турция да оставят тази покупка в нефункционално състояние. Да имате ли някакво предположение, че все пак нещо подобно е възможно да се случи? Не мисля, че ще се стигне до там, защото въпроса с противоракетната отбрана С-400 за Турция, ако трябва да сме по-точни, за турския президент Ердоган е приключил. Защото преди всичко въпросните С-400 са въпрос на личната сигурност на турския президент. А от друга страна, турския президент играе най-вече по тази линия да води една балансирана външна политика спрямо двете големи сили, от една страна Щатите, от друга страна Русия. И в тази насока
Виждаме колко лековато Ердоган решава да закупи C-400 от една страна. Обещава също да стори с американските Патриот, които строят малко по-скъпо. Така че ще е много показателно доколко наистина е успешно води тази своя политика спрямо двете големи сили. От една страна американския президент, а от друга страна руския президент. Очаква се до няколко дни да се обяви според вътрешна информация, че е възможно Ердоган да обяви закупуването на Патриот един вид като баланс на това, което стори с руските C-400. А допускате ли, че е възможно той така сериозно да приеме офертата на Русия за закупуването на руски изтребители, или по-скоро това е част от този опит за балансиране, за който вие говорите? Самото говорене имам предвид. Част от, според мен, повече е част от това балансиране, защото не трябва да се избързва какво ще е решението за руски изтребители. Първо трябва да видим какви ще бъдат резултатите след общото събрание на ООН и след евентуални, ако не разбира се, се стигне до там среща между турския президент и американския Доналд Тръмп. Възможно е там да се обявят търговията между двете страни да достигне от 19 милиарда, каквато е на този етап. В близкосрочен план да достигне 100 милиарда долара търговски обмен, което ще бъде показателно, че Ердоган се опитва наистина да води някакъв баланс, за да има успех евентуално в външно-политически план спрямо Сирия, спрямо своите съседи. Това е в такъв случай. Можем ли да предположим, че този баланс военен или военно-политически по-точно всъщност цели осигуряване на някакви по-добри търговски възможности на Турция, които да създадат по-сериозен икономически комфорт на режима на Ердоган, тъй като все по-видно става, че Турция е в икономическа криза? До някъде е така. Наистина Турция е в сериозна икономическа криза, но най-вече тези покупки от една страна C-400, от друга страна американските Патриот, целят повече Турция да има излаз към Сирия, общо казано. No. За да може да има за да може в бъдеще да има военни действия в северната част на Сирия. Един вид, това са онези подкупи, в кавички ги казвам, които се поднасят на големите сили, за да може да имаш място и пространство за действие. От една страна, това е един вид легитимация на режима, който изграждаш, за да се покаже, че имаш място сред големите, големите сили на световен план. Наскоро имаше и среща между Ердоган, Путин и Рохани. Това в същия контекст и да го разгледаме, опита на Ердоган да поддържа въпросния баланс едновременно спрямо Съединените щати и Русия. Мисля, че да. Също в тази насока трябва да бъде разгледана тази среща, но за съжаление за Ердоган въпросната среща не се увенча с успех. Правителствените медии в Турция така се опитаха да покрият онова, което се случва. Най-вече с така посрещането, начин на посрещане на Ердоган на руския президент Путин, където той, въпреки че се познават от доста дълго време, така го посрещна с най-стомитио. Разбира се, не трябва да се забравя, че от тези подхвърляния на въпросни изказвания и на така наречената сладоледа на дипломация, която беше преди няколко седмици, са опит да прикрият съществената част от взаимоотношенията и най-вече договореностите между двамата лидери. На този етап ние само може да гадаем докъде може да се стигне, защото не трябва да се забравя какво се случи през 2017 юни месец, ако не ми лъжи паметта, след срещата в Сочи между Ердоган и Путин.
Тогава се заговори за икономическата криза, която беше между двете страни, търговската криза, т.е. И най-вече за купуването на турски домати. Обаче след известно време стана ясно, че турският президент е подписал за C-400 с Путин. Така че зад въпросната сладоледена дипломация и зад тези подхвърляния с най-стомитио, на този етап само може да се гадае какво са се договорили и на какъв етап са договореностите. Да, значи, с други думи, така можем да кажем, че има храст. Най-вероятно от него и заек ще изкочи, но трудно да се предположи със сигурност, какъв. Със сигурност, какъв ще е този заек, не се знае. Добре, колега Хюсеинов, но всъщност тази игра, която турският президент Ердоган се опитва да играе в външнополитически план, това до кога ще му се отдава? На мен ми се струва, че тази игра е доста сложена за него, тъй като очевидно е, че в Близкия изток или конкретно ако говорим за Сирия, има въпроси, по които той е по-близък с Русия, но има и такива, по които е по-близък с Съединените щати. Кога ще е момента, в който ще се получи пълния сблъсък? Най-вече истинската кулминация ще настъпи, може би, при евентуална по-задълбочена икономическа криза. Да. Защото тази външнополитическа игра, която играе Ердоган, се основава най-вече на подкупите в кавички, които биват поднесени на големите сили. От една страна с закупуването на C-400, от друга страна с обещанието турските авиолинии да закупят 40 самолета Боинг на стойност 11 милиарда. От друга страна обещанието да бъде закупен Патриот и така нататък. И от друга страна ще рефлектира въпросната икономическа криза, ще рефлектира и върху нагласите на самите избиратели в Турция. Но на този етап, въпреки всички показатели, режима успява така да се задържи на власт и да поднася своите подкупи на големите. Съвсем накратко, тъй като вече на практика сме извън времето на предаването, но нека да засегнем и това, което и Ердоган, и Чавушоглу, и други висши представители на неговия екип твърдят, а именно, че Турция продължава да е лоялен член на НАТО, че въобще всякакви промени в това отношение дори са немислими. Между другото, факт е, тук трябва да го отбележим, че поне на военно ниво, колега Хюсеинов, Турция наистина изпълнява своите ангажименти към НАТО, но за кого е ценност НАТО? Защо те толкова ярко го изтъкват, след като на практика този въпрос в самото НАТО не е поставен? Членството в НАТО е ценност за тях самите или все пак то продължава да е важна ценност за по-голямата част от обществото в Турция, от чиято подкрепа те се нуждаят? Разбира се, това не е ценност за управляващите в страната, но е необходимост, за да продължат да играят тази игра във външно-политически план, балансираща между големите сили. Но със сигурност е ценност за онези военни, които са в турските затвори все още. Да. Защото не трябва да се забравя, че всички военни, каквито и обвинения да бъдат отправени спрямо тях, визирам тези, които са в турските затвори, всички са про-натовски настроени. Да. Немалка част от турските военни, които бяха в щаб, квартирната в Брюксел на НАТО, бяха привикани и вкарани в турските затвори. Да. А в момента на по-преден план излизат онези, които нямат такива симпатии към НАТО. Така че ценност са именно за онези военни, които са в турските затвори. Сериозни симпатии има и турското общество спрямо НАТО, но разбира се, това е въпрос на пропаганда, докъде ще стигне пропагандата в турските медии спрямо НАТО и Запада. Добре, така мисля, че съвсем спокойно можем да приключим тази вечершното ни предаване. Благодаря ви, че бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал. Винаги с вас се получават интересни и съдържателни разговори. Разбира се, ще ви каним и за напред. Хубава вечер ви желая. Хубава вечер на вас. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви хубава вечер с програмата на Военния телевизионен канал.